Сега продължаваме с срещата и обиколката с мениджърите на хотел Crown Plaza Intercontinental. Това е една от малките конферентни зали. Ако разделим общата конферентна площ на възможно най-малки помещения, ще получим 12 отделни зали. Разделяме ги чрез преградни стени и много лесно получаваме площи с различни размери. На долния етаж е балната зала с капацитет 200 човека при театрално подреждане с големина 3300 квадратни фута. В момента сме в зоната на луксозните етажи, така наречената Executive Area, а това е стая от типа стандартна, с king size легло. Има чудесен изглед към площад Union. Във всяка от тези стаи има и диван. Може би банята е малко маничка, но удобна. В момента във всички стаи сме поставили съобщение за гостите, че през май в Сан-Франциско ще се проведе голф турнир. Независимо, че сме едва февруари, ги каним да ни гостуват за състезанието. А каква е средната заетост на хотела? За миналата година стигнахме почти 80%. Извън града има хотели от веригата Crown Plaza с кондоминиум част, но большинството са класически. Има и по договор за франчайзинг, но при повечето обзавеждането, стила и удобствата не са уеднаквени и това е едно от следващите предизвикателства пред веригата. Преди 6-7 години веригата Westin въведоха стила Heavenly Bed, който скоро бе възприет и от останалите хотели. При него горната покривка на леглото е бяла. Това придава на цялата стая чисто, ярко и просторно излъчване. Разработили сме така наречените удобства за сън, в които влизат малка красива турбичка с лавандулов спрей, ако госта желая да напръска възглавницата си, тапи за уши, възглавничка за очи и щипка за пердета. Обикновено, когато спуснете пердетата, остава непокрита ивица светлина, защипвате с щипката и спите спокойно. В допълнение към CD-плеера, във всяка стая има диск с приспивна музика. И така, това е цялостно усещане, приятно преживяване, а не е просто легло в хотелска стая. Удобствата за сън са характеристика, която продава стаята. Във всички стаи има бюро. Изключително важно за гостите ни е да има място да включват компютрите си и да ползват интернет. В стаите връзката е чрез кабел. Всъщност, по-важно е да я има. Друго удобство е големият работен стол с комфортна мека седалка и облегалка, които оценявате, ако се наложи да работите дълго. Какво друго? Телевизор, кът за сядане. В банята има всички обичайни консумативи. Шампуани, лосьон за тяло, сапуни, шапка за баня, сешоар. Каква е цената на рецепция за стая от този тип? На рецепция е около $500, но през резервационните системи и по други канали може да се намери и за по $250-300. А колко е прихода от налична стая, т.е. RevPAR? Crown Plaza е тризвезден градски хотел в средния слой на предлагането. Конкурираме се с хотелите, които са в сегментите под нас. Показателят RevPAR за момента е $125. В града обаче има хотели като Four Seasons, Mandarin, които са в високия слой на предлагане, с цена на нощувката $400-500 и с значително по-висок RevPAR показател. В апартаментите кътовете са разделени. Например, има обособен по-голям кът за сядане, където може да посрещнете някого, да работите на голяма маса, отделени от мястото за спане. Този тип апартаменти имат прозорци към две посоки, през целия ден стаята е обляна в естествена светлина, също като характеристика, която продава. И тъй като сградата е 30-етажна, всяка стая е с панорамен изглед към прекрасния Сан-Франциско, друга характеристика, която продава. Както знаете, най-важно за един хотел е местоположението и обкръжението. Ако имате хубав хотел, но в неприветлив, недобър район, цялото възприятие се влошава. Местоположението на Crown Plaza е отлично, в широк радиус, в която и посока да тръгнете ще бъдете заобиколени от хубава и модерна среда, което също е характеристика, която продава. Точно до нашата сграда минава трамвайната линия, една от забележителностите на града. Запазени са само 3 действащи трамвайни маршрута в целия град и те минават точно пред нас по улица Пал и се качват по хълма и после слизат до рибарския кей. Близо сме до всичко. Поредната характеристика, която продава.
Друго удобство е каната за гореща вода, чай и кафе във всяка стая, които са включени към цената, т.е. не се заплащат допълнително. Обикновено има два телефона, единият до леглото, а другият на бюрото. Каква е разликата в цените за отделните видове стаи? Цените, на които реално продаваме, а не тези на рецепция, започват от $150-250 за стандартна стая на нисък етаж. Следващото ниво е $250-350 за стандартна стая на по-висок етаж. После минаваме на ниво $400-500 за апартамент на висок етаж. Имаме и президентски апартамент, в който има каквито удобства пожелаете. Какъв процент от приходите идват от хотелска част, сравнени с приходите от храни и напитки или от конгресна част? От нощувки правим $17 милиона приходи на година. Общите приходи са 23 милиона, което прави до 70% от хотелска част. Звучи парадоксално, но отдел храни и напитки в хотелите тук са или на границата на рентабилност, или на загуба. Печели се главно от хотелската част, защото себестойността е по-ниска. В храни и напитки разходите за труд са повече, разходите за продукти също са значителни, но така или иначе поддържаме тази услуга, защото гостите имат нужда от нея. А колко време отнема обучението на новоназначен служител? Обикновено след постъпване на работа преминават на обучение, което започва с ориентация, запознаване с обекта, с отделите и ръководителите, с колегите от административната част. След това около 2 седмици ги обучаваме на стандартите, пряко свързани с длъжността им. За известно време ги прикрепяме към опитен служител и когато сме уверени, че работят добре, поемат самостоятелно. Разбираемо, камериерките са най-много. Общо в Краун Плаза работят около 200 служители. Капацитетът на хотела е 400 стаи. Най-големият хотел в Сан Франциско е с 2000 стаи. Повечето хотели са средни по големина от 300 до 500 стаи. Бутиковите хотели са до 200 стаи. Конгресните хотели са с 1000 и нагоре. А колко човека работят в отдел маркетинг и продажби? 5 отговарят за продажбите, 2 са координатори, 1 менеджер и 2 служители в отдел кейтеринг, 1, който работи конферентните прояви и се грижи за гладкото протичане на събитието. Общо 11, плюс мен като директор на отдела. Кои пазарни сегменти ви носят най-много приходи? Работещите в финансовата сфера, високите технологии, в последно време и асоциациите и правителствения сектор. В Сан Франциско има много седалища на финансови компании, както и такива от сферата на високите технологии. Градът се опитва да стане център на биотехнологиите. В индустриалната зона в южната част на територия от 5 милиона квадратни фута започва изграждането на проект точно в тази сфера. В тази млада индустрия има много капитали и голямо бъдеще. Бизнесът през почивните дни идва от ваканционните туристи, семейства, сватби, групи от обществени клубове, от корпоративния сегмент, мотивиращи пътувания, награда за успешните служители. А отделът по маркетинг и продажби едно цяло ли е или е разделен отделно на маркетинг и отделно на продажби? Единственият, който се занимава с маркетинг, съм аз. Моя работа е хотела да бъде маркетиран добре, сегментите да са избрани правилно и подходът да е правилен. Аз съставям маркетинг план и следя за неговото изпълнение. Всички останали служители от моя екип отговарят за продажбите. Разделени са първо по дейности, например продажби и кейтеринг, продажби конгресни прояви, продажби хотел и след това разделението е по обслужвани сегменти, корпоративни клиенти, асоциации и правителствен сектор, ваканционни и така нататък. Офисите ни са на един етаж, но сме в отделни стаи. А към кой отдел са хотелските резервации? Те са извън обекта. Организирани са като кол-сентър и се намират дори в друг щат. Резервациите са централизирани. В кол-сентъра, разположен в Солт Лейк Сити, например, всеки хотел има отделен номер за резервации и когато звънне единият телефон, операторите отговарят с хотел Краун Плаза Юнион Скуер. Когато звънне другия, с името на друг хотел. Човекът, който се обажда, не разбира, че звъни на хиляди километри от Сан Франциско. Важно е да бъде обслужен както трябва. Много хотели преминаха на централизирани резервации. Това е половината бална зала за 200 човека в тази подредба. При театрална може да настаним 300 до 350.
Перфектната група е от 150 до 170 човека. Има възможност за разделяне на две или за премахване на тази стена, обединяване с другата половина и разширяване на площта към свободното пространство пред залата. Когато е с коктейлни маси, без седящи места, капацитетът ѝ е 400-500 места. Цената за ползване само на залата е $3000 на ден. Може да падне до $1000, ако има хранене и настаняване. Също значение е числеността на групата. Цената ви се струва висока? Отговорете си на въпроса в сравнение с кое. Пространството ни е ограничено и трябва да продаваме агресивно. Намираме се в бек-офиса на хотела. В дъното са дамските, мъжките съблекални и стаята за униформите. Това е стаята за обучение, а тук е камериерският офис, откъдето всички камериерки получават задачите. Работят на 2 смени сутрешна и следобедна, която започват от 2. Тук се помещават служителите от отдел човешки ресурси, които пускат обяви, обработват заявки за работа, подбират персонал, въвеждат в работата и обучават в стандартите на хотела. Някои от служителите са на постоянен договор, други постъпват на работа просто като подават заявка. Работодателят не е задължен да подписва трудови договори с служителите си. Синдикатите са по професии на инженерите, на готвачите, на камериерките и така нататък. Работодателя подписва договор с всеки отделен професионален синдикат за стандартния социален пакет – заплати, осигуровки, работно време, отпуск, осигуровки и така нататък. Това е вид договор и за служителя е гаранция, че двама готвачи на едно и също ниво няма да получават различни социални ползи. Менеджерите сме извън синдиката и подписваме друг вид договор с работодателя. Кой има последната дума при назначаване на служителите? Вероятно изпълнителният директор. За менеджерските позиции подписва той, но за изпълнителския персонал решението се взима от прекия ръководител. Това е столовата. Храната за служителите е безплатна. Украсили сме за китайската нова година. Има салатен бар в дъното, топли и студени предястия, основни ястия, напитки. Доведох ви в кухните, защото всички видове храна, която сервираме, се приготвят тук. Захранваме 2 ресторанта, кейтеринга за банкетните зали, комплиментите за стаите. Когато имаме групи, генерираме приходи от изхранването, но повече печелим от индивидуалните гости, които се хранят в ресторантите ни. Късметли сте, ако храни и напитки излязат 0 на 0. Разбира се, зависи от групата. Ако в хотела се настанят, например, 150-200 участника в конгрес с включено изхранване, реализираме печалба. Целта на отдел маркетинг и продажби е, когато продава конферентна зала, да обвърже клиента с хранене и нощувки. Имате ли информация какъв процент от гостите ви се хранят в хотела? Закуската е най-посещавана. Тъй като обслужваме най-често корпоративния сегмент, бизнес гостите закусват и излизат по срещи. Нещо друго. Сан-Франциско е известен със своите ресторанти и добра храна. За престой от 3 нощувки, първия ден госта ще пробва ресторанта на хотела, но след това тръгва из града. Затова сме късметли, ако го задържим за 2 хранения. Обикновено не работим на обяд. Отворено е, но всички са навън. На вечеря имаме работа, но далеч от желаното. Намираме се пред основния ресторант на Краун Плаза. За закуска използваме цялата площ на залата, а за вечерта преграждаме с подвижна стена и обслужваме в по-близката част до входа. Барът е долепен до ресторанта. Като алтернатива имаме бистро с директен вход от към улицата, което е отворено от 6 сутринта до 11 вечерта. Има богат избор от салати, пиле, италианска кухня, морска храна, сандвичи, десерти. Има маси и навън. Рецепцията на хотела е отпред. Администраторите, които нямат работа в момента, идват в тази част, където е менеджер рецепция.
Тук е цялата информация, свързана с оперативната им работа. На видно място са показатели като заетост и цени на стаи за деня от предходните или за следващите дни. На компютрите е качен софтуер за управление на обекта, кой гост в коя стая е, продължителност на престоя, пристигащи, заминаващи и така нататък. Колко човека работят на рецепция? 10 администратора, 6 оператора, които следят софтуера за управление на обекта, PMS, Property Management System, 10 на длъжността Белман, 1 консиарж и охрана. Общо 25-30 човека. В последно време въпросът за сигурността е особено актуален. Имаме наши служители охрана. През нощта отворен остава само главния вход, за да контролираме кой влиза и излиза. Големите хотели са изправени пред сериозно предизвикателство, имайки няколко входа и много точки на проникване в обекта. Както всички обекти в САЩ, така и хотелите сме информирани как да осигурим безопасността на гостите. А чие задължение е да изписва цените и заетостта на дъската? На Front Office менеджера. Всеки ден, на база на заетостта, изчислява на каква цена да продават свободните стаи. Администраторите ползват тази информация да продават на гости, които искат да удължат престоя си или да се настанят. Днес е петък и заетостта е 94%, утре е 98% и тъй като сме близо до пълния си капацитет, администраторите трябва да внимават кой гост запазват, кого настаняват. Показателите на това табло са на дневна база. На другата дъска са показателите на месечна база. Осреднена цена за миналия, за текущия и прогнозно за следващия месец. В зависимост от заетостта, цената се променя всеки ден. За днес, при 94% заетост, цената е $229, но в понеделник, ако заетостта е 74%, цената може да падне до $179. Заетостта е право пропорционална на цената. Всъщност, $229 е добра цена за нас, който желая закуска заплаща $239. Закуската е организирана с купони. Както виждате, за месеца сме задали средна цена $140, а днес продаваме на $229, което е добре. Вече сме в отдел маркетинг и продажби. На всеки служител е осигурено собствено работно пространство с всички технически средства. Както стана въпрос по-рано, екипа по продажби е разделен по дейности. Ако получим обаждане за вечеря за 200 човека, го поема продажби кейтеринг. Ако друг клиент се обади и каже «Искам зала за 150 човека с настаняване и хранене», тогава с заявката се заема продажби хотелска част. А кой тогава има последната дума за одобряване на цените за групи? Различно е. Едно е група от 30 човека на вечеря, друга е група от 300 човека за настаняване и хранене. Ако става дума само за хранене, Керал от кейтеринга взима окончателните решения. Ако запитването е и за нощувки, ние го поемаме. Обикновено организацията е следната. Служителят продажби приема запитването, изготвя предложение и едновременно го представя пред координатора по продажбите и мен. Ако имаме сериозни колебания, в изключително редки случаи се допитваме до генералния менеджер, но това не е прието. Генералният менеджер не е въвлечен в оперативните въпроси. За него са важни цифрите, важно е хотела да поддържа стандартите, всички отдели да си вършат работата, за което ние менеджерите сме отговорни. Веднъж в месеца менеджерите на отдели се събираме и докладваме резултатите. Обсъждаме в какво сме успели и в какво не. Както знаете, всеки отдел има бюджет. Виждаме как се движим в рамките на месечния бюджет. За наше щастие през януари сме постигнали добри резултати. Щастието създава радостна работна среда. През април вероятно няма да сме толкова щастливи, защото е труден месец, но ще се стараем, докато дойдат добрите месеци. Вие работите това и знаете, че в хотелиерството, ако за месец-два показателите не са добри, може да се наваксва през следващите. Обикновено не се безпокоим много за постигнатото само през един месец. Ако продажбите се планират читаво, а това е част от моите задължения, не е страшно, ако за един месец приходите куцат.
Казвам на моя екип, че когато има конферентни зали, винаги може да опитат да продадат нощувка и хранене и да се привлекат бизнес групи в хотела. Ако има само хотелски стаи без зали, ръцете ти са вързани, защото обслужваш само индивидуални гости. Разбира се, говорим за градски тип хотел. Сан Франциско е уникален пазар, има конгресен бизнес, силен ваканционен бизнес от цял свят, има силна бизнес среда, централи и клонове на финансови институции, хай-тек. Пазарният микс е силен, затова в Сан Франциско, Ню Йорк, Чикаго хотелите са успешни. В градове като Сиатъл, Далас, пазарите на конгресни събития, на ваканционния и обиколен туризъм вероятно няма да са толкова силни и това ще ги накара да търсят други пазарни сегменти. Показателите ви са добри. Получавате ли премии за това? Да, има поощрения, наричаме ги incentives. Служителите от продажби, кейтеринг, конферентни прояви работят по бонус програма с предварително зададена скала, която за различните хотели варира. Дали аз решавам какъв бонус да дам? Не, има голяма вероятност да проявя субективизъм и да взимам емоционални решения. Не мога днес да реша да раздам по $500 бонуси, а утре не. Има собственик, управляваща компания, в случая Intercontinental, която следи за справедливото отношение към всеки служител. Ако хотелът надхвърли планираните приходи, има финансови поощрения, които са регламентирани. Те действително стимулират екипа да продава, защото получават повече върху фиксираната заплата. Служителят знае, че във всеки долар приходи за хотела има по няколко цента и за него, което го стимулира да се старае повече. Хотел Гранд Хайат Сан Франциско има 685 стаи, които ще бъдат обновени до ноември 2007, а фоайето през февруари и март 2007. По тези причини хотела може да се затвори за 6 до 8 седмици, за да преместим ресторанта от 36-ти етаж, където е сега, в фоайето. Ескалаторите трябва да се преместят. Цялото пространство ще се промени. Обновили сме няколко стаи, които ще ни бъдат модели. Характеристики, които ще продават стаята, са големите и удобни легла, новият дизайн на терасите, плоският 37-инчов телевизор. Новата концепция ще стъпи на инициативата Зелена програма, т.е. какво да сложим в стаите, за да повишим енергийната и водна ефективност, всичко свързано с разумното използване и опазване на природните ресурси. Например, искаме да намерим декоративни елементи от рециклирани материали. Новите стаи ще имат много по-свежо излъчване и определено повече позитивна енергия. В какъв диапазон варират цените за нощувка? Днес е $325, като обикновено варира от $175 до $355 в зависимост от седмицата и заетостта. 55-60% от бизнеса е от ваканционни туристи, а 40% са бизнес групи. А какъв процент от бизнеса идва през туроператори? Вероятно много малък. Резервациите пристигат по интернет. От ваканционните може би едва 20% идват чрез туроператор. Каква е средногодишната заетост? Миналата година стигнахме 87%. А колко е дела на разходите за труд от общите разходи? Около 35%, в които се включват заплатите, а с бонусите може да достигне и до 45%. Само в хотелската част на месец разходите за заплати възлизат на 1,3 милиона. За всички отдели общо сумата е 3 милиона. Какви градски и щатски данъци и такси плащате? Такса заетост 14% от всяка нощувка, от които 6% се отчитат като търговска такса и отиват в щатския бюджет, а 8% в градски. А колко общо служители работят в хотела?
500 служители при 685 стаи. Споменахте реконструкция. На каква стойност възлиза предстоящата реконструкция? Инвестицията е на стойност $53 милиона. Нямам информация за стойността на имота, но хотел Regency надолу по улицата струва $200-300 милиона. А какво означава такса за етост? Чрез този вид такса градската или щатската администрация събират пари за възможността да посетите града. Сега ще се качим на 36-ти етаж до панорамния ресторант, който ще вместим в фоайето. Гледката е прекрасна. Тук на мястото на ресторанта ще направим конферентни зали. Те ще генерират много повече приходи, отколкото ресторанта. За градски тип хотел, конферентните помещения са примамлива в стръв за реализиране на приходи в хотела и ресторанта. Какъв е фейр-шеъра на Хаят? Вървим стабилно нагоре. През 2005 година беше 95-96%, а през 2006 108%. Повече от 10% ръст. Какъв вид консултантски услуги ползвате? Купувате ли доклади за състоянието на индустрията от компании за пазарни изследвания като Smith Travel Research или Deloitte & Touche? Да, абонирани сме за регулярните доклади на Smith Travel Research. Купуваме информация и от TravelClick, електронна дистрибуция. Разчитаме много и на системата за управление на хотелите. Тя поддържа показатели, които ни казват ориентировъчно как се движи конкуренцията. Включени ли сте в класацията на American Automobile Association или на Mobile Travel Service? Да, отличени сме с 4 диаманта от AAA или 3 звезди по мобил. Оценките се правят чрез таен клиент, нали? Колко струва един доклад? Нямаме разплащания. Работим на бартер. На стойността на доклада предоставяме отстъпки на AAA. Това е нашият начин да сме част от класацията. Иначе поддържаме стандартите си също чрез таен клиент, но той се осъществява по линия на веригата Hyatt, т.е. вътрешно фирмен контрол на качеството, извършван от външна компания, в случая LRA. Като част от веригата си плащаме за това, но влизаме в класацията на AAA чрез бартер. Добре е да има класация, защото като потребител е по-лесно да се ориентираш кой хотел е по джоба ти. Намираме се в един от конферентните райони на Hyatt. Тук са разположени по-малките зали. Тази може да се наеме както за 100, така и за $3000, в зависимост от бизнеса, който мероприятието генерира за хотела, за ресторанта, какви допълнителни услуги се ползват. Въпрос на търговска преценка и договаряне. Голямата бална зала е на долния етаж. Сега се насочваме към бек-офиса, ще минем през столовата, през камериерски офис, през кухнята и домакинството. Това е средното ниво на бек-офиса. Кухнята е на долния етаж, а инженерното отделение и поддръжката са 3 етажа надолу. На това ниво са разположени офиса на камериерките, съблекалнята и столовата. Нямаме собствено перално стопанство. Прането, в това число и униформите, възлагаме на външна компания. Камериерките почистват по 14 стаи на ден. В някои хотели от веригата Hyatt, които вече преминаха на зелена програма, чистят по 25. Вероятно вече правите разлика между хотел Беладжио и хотелите в Сан-Франциско. В пустинята има много пространство за усвояване, за разлика от урбанизираните места, където пространството е доста ограничено. Това е и причината да възлагаме на външна компания прането. По-рентабилно е пространството да прави пари, отколкото да го използваме за перално помещение. Сертифицирани ли сте по HACCP? Да, и това е едно от нещата, които корпоративният офис на Hyatt осигурява. Провеждаме проучвания за условията на труд, за въздействието върху околната среда, за безопасността на храните, одити за съответствия, всичко от човешки ресурси до инженерна дейност, за да сме сигурни, че спазваме щатските закони. Калифорния има най-стриктните закони в цяла Америка. Има неща, които можеш да правиш другаде, но в Калифорния не.